кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. С празнично богослужение и литийно шествие започна в днешния ден ритуалът в град Сандански за Богоявление. Камбанен звън даде началото на литийното шествие, в което се включиха десетки миряни. Десетки присъстваха и на езерото в парк Свети Врач, където по традиция се извършва Великият водосвет и потапянето на кръста. Тази година то бе извършено от свещеници към храм Свети Великомъченик Георги, град Сандански. Великият богоявленски водосвет започна точно в 11 часа, а над 70 младежи и мъже трепетно очакваха потапянето на кръста, за да го спасят. Повече любов, повече търпение, повече смирение, благодарност, внимание един към друг, това е което може да ни направи Божие чеда. Честитя ви благодатна, успешна, честита нова година, Божията благодат и мир да бъдат с всички вас. Кръстът бе намерен и спасен от Асен Цеков. Веднага след намирането му, той и останалите момчета застанаха рамо до рамо и запяха химна на Република България. Вълнението от спасяването на кръста бе голяма за Асен Цеков. Голяма част от хората около него го поздравиха и целунаха кръста за здраве и късмет. А ето и какво каза той пред нас. Как се казваш? Асен Цеков. На колко години 17. Си? За първа година ли да. Се хвърляш за кръст? Да. Успя да го хванеш? Какво си пожелаваш? Всички да сме живи и здрави. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.